Ви, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители! Господин Председател, ще Ви помоля това, което спомена господин Бачийски тук от тази трибуна като престъпление, корупция, подкупи, заплахи и какво ли не изговори, стенограмата да бъде изпратена в прокуратурата, защото така е редно. Когато има престъпление, когато има информация за престъпление, има органи в държавата, които се занимават с тези въпроси и с тази част от стенограмата прокуратурата да бъде сезирана. Благодаря ви. Разбрах ви, макар че прокуратурата трябва да седи служебно, но следващият записан за изказване е господин Ибрямов. Господин Ибрямов, заповядайте, имате думата. След това си. Ще направим изказване на края.